нашето време дойде. Още от малки в махлите бръмчим, от качалки машите закачим. Иди, еш маска! И ето пак си тук, ми амор, и чакаш двойна доза, и пак си на зор. Ти си я като палка, ти на мен ли за... Разкарвам се навънка и ми е много хубаво. Няма никакви хейтъри. Аре бе, хейтъри! Милата наша родина. И ви шаката, тайдом, шак. Нека ви се оплача. Здравейте, аз съм Алена и имам един проблем. Тук овен и телеца са твърде еднакви за мен. Имат рога и миришат, и травичка пасат. Те навсякъде пишкат, само ядат без да спят. И козирога така, цели 3 соди с рога. Доста скучно е това. Аз съм Алена, телец и овен. Аз, царицата на рапа. Let's go! Я! Ей! Крал животните винаги пръв. Не дай да се чудиш, казва се лъв. Окей! Хапете бързо, няма следи, няма и шанс да се умори. Всички са плачка, той яко ги мачка. Това не е закачка, много боли. Бягай, че си вече закуска, най-важното ядене не се пропуска. Дева е в манастира, дева е в манастир, дева е в манастир. Манастира, дева е в манастир, дева е. Това е поздрав за мен, от мен. Аз. Днес е мрачно, дъжд вали. Мухи се давят в супата ми. Водно конче до водопад. Паднах в локва след обяд. Боже мой, в тихия океан мазна баничка, ярянче сладчета. Боже мой, наводнен басейн прелял с моите сълзи. Аз съм водолей, с вода ще те полея. Водолей, за водата пея. Водолей, водата аз владея. Ей, здрасти! Аз съм инфлуенсър, модерна работа, бе. Сутрин, обед, вечер, цял ден сам се лайквам. Снимам се за стори, шерват ме милиони. Тихо, познайте за какво е време. Рап за тигъра, идва вихърът. Как е ти Алена да рапира, яко бива я обратно при тигъра. Пичага е, помни това и не е готин дракон, но е зодия на годината. Хайде с мен, черен воден тигър. Черен воден тигър. Айде стигай толкова, ще говорим за албума ми някой друг път. Милионерче, не се притеснявай. Давай, за нищо не съжалявай. С парите и жените прекалявай. Живота ти звъни, ай на здраве. Моля се на Господа ме пази. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка тук горе. Пък ако ви се гледат още интересни видеа, цъкайте ето тук. Благодаря, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!